Здравейте, с поредния епизод на Clash Royale, с поредната игра на Supercell. Ще има нов апдейт, ако още случайно не сте видели или не сте разбрали. Да, нов апдейт. Страхотно. Нека видим какъв е той. Аз лично не знам. Само за вас. Веднага знаем. Вау! Добре. Join free, ама не мога. Както и да е, да се върнем тук. Преди, защо правиш? И веднага виждаме 4 нови карти. Едната разбрах, че е Knight, не Knight, ами Giant Knight. Това беше Air Machine. А тези двете въобще не се сещам. Това май беше Skeleton Barrel. Ще има повече слотове. Не знам, трябва ли, не ли трябва. Ама те супер сел се знаят. Да. Това са 4 нови карти, които ето ги тук. Но Challenge Coming. Sudden Death, Ramp Up, Triple Elixir. Значи, Sudden Death беше когато останем в овертайм. Нали, след като тече времето. Ramp Up, не знам. И Triple Elixir. Вау! Три пъти повече еликсир. В смисъл, ви някакво харчите всичка еликсир за една ракета, ползвате, искате да пуснете най. Обаче, нали, там трябва да чакате. А тук няма какво да чакате. То веднага ще ви заредил до 2 секунди. Супер яко. Summer of 2, лятото на 2 срещу 2 идва заедно с нови 2 vs 2 модове. 2 vs 2 драфт. What? Яко. Да, тук хиляди глупости, обаче това е главно за апдейта. И тъй. Така ме. Не знам, това картите окей, може да не харесат. Ама той повече декове, с мен 3 май ми стигат. С един като не ми се получава. Не знам, хората си преценят, ама как те се решат. И така, след една битка всичко ще е това от този епизод. Супер начало, почвам така. Чакам. Него кулата му замина пак моята. И тя е. Моята замина. О, не съм познал. I don't give a fuck. Няма да ти дам. Къде са тия неща така? Що мен пък нещо колко ми така? I don't give a fuck.
Че, какво това сега, бе? Колко демидж ми наби? Как ти да имам и неговия дек да го имам? Загуба. Гадно, ама какво ми тука? Загубата си е загуба. Така. И така, и онака. What? А тук ти значи ли, че ще има още слов, бе? Явно значи, че ще има още слов. Тук има така. Тук има тази. Как на... тук не де. Тук не да. Тук не дава. Нормално. Тук не да. Ама тук... дава. Ома. Къде? Виж го, бе. Дразни ма. Добре, аз правя... Мале, как дразни. Правя надолу. И леко да кривна и тези страни. И толкова. И то вече го приема за... Ай, тук има нещо. Аллата има 3000. Исках да видя. Вау. Бача, ама най-много здраве. Да. Да, това е балансиращ или апдейт. Или нещо така. Чао,